В Белия дом в Вашингтон пристигна коледното дърво. Първата дама Мишел Обама прие 5-метровата елха, която е отсечена в щата Пенсилвания. Дървото е било заседено специално за целта преди 14 години. Всяка година голям брой горски стопанства се напреварват за честта да доставят коледното дърво на Белия дом. Обичаят да се украсява голямо дърво в Белия дом от края на 19 век. Счита се, че за първи път това е направила администрацията на президента Бенджамин Харисън през 1889.